Уважаваните български празници, денят на народните будители. При нас е Иван Тренев, историк. Добър ден! Добре дошли, господин Тренев. Добър ден! Най-напред искам да ви помоля да така да ни информирате нас и зрителите какво трябва да знаем за 1 ноември. Какво ни трябва? Ми трябва да знаем кои са нашите будители, които са жертвали себе си през възраждането с всичките свои материални и нематериални наследства, за да може днес а, ние да говорим на български и все пак а, държавата, която е изчезнала 5 века, нацията, българин от картата на Европа, официално се е появила след 500 години и сме запазили най-вече, защото будител да. а, не идва от друго нещо, от будя. Запазили сме самосъзнанието на българи, Запазили сме четмо мое писмо. Да. Първоначално в килийните училища, в взаимните училища, които по-късно се появяват през 18-19 век, когато взимаме английската система на обучение, а именно ученикът, който е по-подготвен, под надзор на учителя, да преподава на по-малките ученици. Да и накрая класните да. училища, която е наше дело, отново. Искам да ви помоля въздушняци. да ми отговорите на един такъв въпрос, да го формулирам по този начин. Будителите успяват ли да ни държат будни или вече сме в друго състояние? Струва ми се, че... Това е много хубав въпрос. Струва ми се, че младите, младите са в... Една част от младите са в състояние, а, на една летаргия а, говоря за учениците. Да. А, и това не е вярно, че в момента има някакво супер а, бунт на родолюбие, на голямо образователно а, системно обучение и прочи, пр. Едната част от младите са в едно затишие, това е тенденциозно за дебилизиране на населението. Чрез а, такива празници като Хелоуин, а втората част а, са а, жадни да знаят истината. И в този смисъл а, тези бодители, които са останали във времето а, назад и ни гледат а, портретите им зад нас или пред нас, зависимо от всеки кабинет на народни представители, на държавници, винаги са отзад, да, за да, да ги гледат, защото погледа им изпепелява. Той спепелява и за да не се чувства някой гузен, който не прави а, изцяло... Место да стоят пред тях всеки ден да си изпълнят за какво а, става точно така, да ние просто... всеки ден трябва да, да знаем е, е, какво правим, правим ли го в полза на държавата, независимо дали аз съм а, даска, учител, дали вие сте журналист, дали съм а, работник в а, супермаркет. Ние да. всички трябва да бъдем една нация обединена с език, вяра, писменост, култура. А, и ако ние изгубим едно от тези, а, нали, един от тези компоненти, ние тогава не можем да бъдем наречени, наречени а, нация. И в този смисъл а, тези бодители, за да могат да държат а, зорко младите, трябва да има обаче една единна образователна система, която липсва. Поне в моите съзнателни 20 години. Липсва да. тази система. Не може да има 10 000 учебници, не може да има а, няколко вида метод на обучение, не може да има различни учени, които по различен начин да говорят едно на едните ученици, друго на другите. Трябва да се канализира всичко това нещо и вместо учените да се делят на ляв, десен, среден, едните западни, другите защитават изтока, третите и истока по-специално последните години, вземете и напишете ни учебници. Учебници напишете, уважаеми дами и господа, учени, превъзходителства и така нататък. А, и направете тези ученици максимално разбираеми. Не ги пълнете с глупости от сорта, как Адам и Ева са създадени там или ромите от кал. Да. Нали? Шоколад или нещо такова, беше в един от учениците за 6-7 клас, това се пишеше. И учете учениците и подрастващите на родолюбие и на обич към а, а, отечеството с главна буква, което пише и Ботев и Левски. Защото днес това нещо се превърна в а, отживелица умишлено и това да. се финансира отвънка. Това се е финансирало още след освобождението. Обаче а, в а, течение на времето те се засилва, особено сега а, се измислиха какви ли не различни общества, отворени и затворени отвън, отвътре, които създават даже университети, в които, ето, да си спомним един Емил да. Джасим, ако помните, имаше такава, на такъв, не мога да го същество, което а, каза, че България никога не е била на три морета, всичко това било измислица. Обиди националния ни герой Васил Левски с една, а, нали, а, не искам да използвам а, този а, да. термин, който използваше. А, и на всичкото отгоре а, обясняваш, че ние българите нямаме чист а, а, генетичен код, а, ние сме някаква смесица от... Добре, от къде тази информация? Кой? Никаква информация. Той пълни една цяла зала с млади хора, че и не само млади, огромна и почва да обяснява, виждате ли, на базата на някакви фалшиви документи. Примерно, ако помните, излезна при няколко години една снимка, която се тенденционно се даваше, че е била на Васил Левски, един с брада такъв, по-възрастен да. мъж. И този Джасин, по същия начин, който има, пак казвам, университет частен и се финансира, дебилизира, обърква мозъкците на младите ученици и студенти описат, че виждате ли, Васил Левски не е бил такъв е, спретнат, е, хубав мъж е, е, и така нататък, ами виждате ли, той всъщност е бил едва ли не недъгъв, едва ли не, не е Левски той, който ви го представят. Не дейте да се гордеете чак толкова, той не е национален герой. И в този смисъл пак искам на въпроса ви да кажа, че от всеки един от тези, които днес се пишат учени и историци, във всичките, не само в българска хем и и другите подразделения, ако не седнат и не спрат да се джавкат кой по-прав, кой по-крив, кой ляв десет... Но то това продължава 30 години. Това продължава над 30, над 30 години. Да. И те вместо да направят нещо, което българските деца да, да могат да се закалят с духовно сиродолюбие, ние се разделяме, разединяваме се и вижте какво става. В част учениците не можете да ги задържите, освен те да гледат своят телефон, и днес в повечето училища ми звънят родители, хора, които се свързват в социалните мрежи с мен и казват бе, знаете ли, в цялото ни училище всички са се облекли като демони, като вещици, като крокодили, като караконджули <laughs> и така нататък. Учениците ни, включително учители, това го позволяват да в училище. Така наречения празник Хелоуин ние нали имаме пък един хубав празник на тиквата в Севлиево? Ама тази тиква, празника на тиквата е древнобългарски празник отново. А, този празник, Хелоин, който влезна в източна Европа а, последните, да кажем, 40 години, 30-40 години, а, този празник е древнобългарски празник. И а, а, искам да кажа, ако позовите с две думи, че на днешния ден, 31 октомври срещу 1 ноември, в древнобългарския календар, да. там в древнобългарския календар. По време на бронзовата епоха, ние губим една от битките с а, а, англосаксите, наследниците на англосаксите в територията на днешните британски земи. Тогава българите, които са се наричали болги, а по-късно и, и преди това келти, защото келтските пренасят са mm -hmm. древнобългарски премират, губят битката. И тогава е имало денят на Саваин. Саваин е бил денят 31 октомври, в който се е посрещала новата година, срещу 1 ноември. И тази нова година обаче се е вярвало, че мъртвите идват от предхождащата година да вземат а, тялото на някой а, от живите. И затова те са обличали като кукери. Абсолютно същия ритуал на кукерите се е изпълнявал тогава. Ами имаме си кукери тогава. Ние си имаме защо, кукери, защо са ни... а днес правиме този ритуал, който е а, нарочно опоручен от Папа Григорий IV. Имаме и кадри или снимки, не можах да разбера от колегите, от а, а, анти протест. Може ли да задържате чудесно, малко? Да, чудесно, да, ама няма нужда да правим анти протест и отново да се разединяваме, защото това е вид разединяване. Трябва да има национална политика, трябва да се забрани това нещо в училищата. Родителите, които си гледат единствено работата а, и които така малко са се опаричали, защото има и такива, а, и си купуват лъскави коли или а, телефони, трябва да се замислят малко на къде отиваме, защото те ще останат едни скитници, а тази територия тук в България ще бъде постепенно обезлюдена, поради факта, че една огромна част от младите а, тръгват, и заминават за чужбина и те стават дори с различен менталитет. Забравят български. Знаете да. ли колко е страшно това нещо? Да. И вместо а, да се говори в момента, че трябва да се смени 3 марта, ако позволите, а, не смятах да се занимавам с тази дата, но продължават. Тук е едни редица учени. Мога ли да спомена да, някои имена, се, да. за да не се каже, че да. е лъжа? Примерно а, Георги Лозанов, Пламен Павлов, Петко Петков, Милко Палангурски, а, Петър Стоянович, който беше министър на културата и други, са не, решили не, да махнат 3 марта като национален празник. За това се говори много отдавна. Е, то се говори отдавна, но това е тенденциозно. Защо тогава да честваме до Деня на Будителите, след като то няма да има нужда после да се чества Ден на Будителите? Защото това, което се прави сега с 3 марта, когато се появява на картата на Европа официално България, независимо дали руската империя е искала да освобождава България или не, никой не отрича интересите на руския император. Кого? Няма тук нормален човек, който да, а, да не оцени едната и другата част на монетата. Обаче, ние се появяваме. А когато сега се премахне този 3 марта и оставяме дори 10 години без национален празник, какво Негови печелим, ако се премахне 3 марта? Нищо не печелим. Ние имаме реална опасност, българските земи да бъдат след това а, опит за анексиране от страна на Македония. Защото Македония отдавна а, претендира за а, тези земи около Пиренската част. Отдавна претендира, че ние българите сме произлезнали от македонците. А, отдавна претендират за наши национални герои. И ще се използва момента, в който а, да може да се отцепат някои части от Uh, не дай Боже, защото те това го искат. Те ще mm -hmm. предяват интереси в Хага. Доколкото знаме, имало е един опит uh, за съдане на България uh, от страна Македония, да се изискват <laughs> преразглеждане uh, mm -hmm. нали, на, uh, в териториален аспект земите ни, още преди освобождението и преди падането под Османско иго. Извинявайте, на Македония като държава никога не е съществувала. Добре, а какво ще кажете за откриването на македонския клуб Благоевград? На името на Вапцаров? Значи, <съща> тя и Майя Вапцарова се произнесе, доколкото мисля, че а, мисля, че така прочетох в интернет. Ако греша, моля за извинение. А, първо, Никола Вапцаров е българин. И това той си го е заявил. Македонски клуб може да съществува само под формата на историко-териториално, географско да. понятие. Защото Вапцаров може да казва, ние сме македонци, ама извинявайте, ние добруджани, тези доброджани горе в България, да не би да са друга нация, ами шопите тука, ами или сердите, които сме на времето, или пък а, а, траките долу в а, около Стара Загора, Пловдив, това не са друго население. Това е историко-географско понятие. Елини, Елада, не съществува. А, македони, когато говориме за Македони, те също са част от територията на дърмабългарската държава и племенна общност. В този смисъл, аз а, а, мога да кажа, че ако този клуб не претендира политически да. изяви, мога да го подкрепа. Но ако е свързан с политика, а, а, не мога да го одобря. Добре, но получава се така, че сега спорим а, а, за будителите, против будителите, за този празник Хелоин, против него. Няма ли един път за винаги да знаем какво трябва да правим ние като нация? Ами Те аз ви разбер... казах, тук що ви казах а, за няколко, нали, за минута, защото аз това не мога да обясня за една минута, че древнобългарският празник Саваин е а, преиначен и демонизиран от папа Григорий 4853 година. Превърнат си свети и след това започва да става една гротесна такава псевдо празнична обстановка. Подбазикват българите се извинение, още от антично, така, средновековието. А когато застанат историците и казват, че 3 март, не 3 март, знаете, Кирило Методи са българи, да. Чисти българите не са индианци, не са някакви други гърци. Тогава можем да говорим за начинало самосъзнание. Значи, може да се съберат всички и да кажат 3 марта го махаме, но никой няма да се събере и да каже забранете Хелоуин. Да, излезте и кажете българската писменост. Тя не е славянска. Най-накрая премахнаха думата славянство тук преди, да, преди година. Да. Обаче, кога ще признаете, че тези двама души, мъже, не са гърци, не са. Римляни не са италианци, по-късно не са на, румънци, те са българи. И това го пише в Успение Кирилово. По происход българин. Какво повече трябва? Да, да отидат в Националната библиотека да четат. Хората не четат, те не искат да търсят. Искат наготово някой от тях. Ако трябва е, искат помощ на тези хора, аз мога да им предоставя документи. Нали? Заявявам го пред ефир. А, в Ефир и а, да се направи едно разглеждане. Когато ние <си> изначално си вървим в а, а, истинната наша история, тогава ние няма как да бъдем а, манипулирани и дебилизирани. В момента обществото, за съжаление, една голяма част е тотално дебилизирано и това е тенденциозно. Добре, един друг а, момент ме интересува. Ние не си уважаваме не само някои от празниците, но не си уважаваме и хората, които са отдали живота си за България. Виждате какво става с паметниците. Ами мога ли да покажа тази снимка? Тук няма никакво личност на основа. Аз не мраза никого, никой да. не съм мразил. И един истински човек на първо място и българин не мрази. Ботев нали? казва, който мрази <сък> човека и ближния, значи той не може да бъде на първо място човек. Каква Тега, е тази снимка? Тази снимка, тук на тази клекнала госпожица, върху саркофага, мраморния, на паметника в чест на Априлци. А правен по време на социализма. Между другото, от тук, от другата страна, ако влезете на този паметник, ще видите спринцовки, фекалии с извинения. Така, целият паметник е унищожен тенденциозно. Тук, върху саркофага, върху тази просто а, сакрална част на а, българската нация и история, а, тази дама, Рут Колева, певачка, в момента е клекнала, дали има и други по-лоши, по-снимки, които не искам да ги показвам. И <съща> иска да покаже нещо. Тя всъщност нищо не, по не иска да покаже, защото аз мятам, че това е тенденциозно направена на, на снимка, платено е, но не знам защо а, в този смисъл тук не виждам никакви държавни институции да се заинтересуват защо това е направено и няма ли да осъдят автора на тези снимки. Не говоря само за нея, говоря за фотографа. Да. Няма ли да се постави охрана около такива паметници с камери, да се реставрират тези паметници, защото това е паметник. Паметникът, независимо каква е идеологията и епохата, той трябва да бъде пазен, защото това е изначалието. той е продължение на изначалието на човешката цивилизация днес. И показва каква е била епохата, независимо, добра или лоша. В този смисъл никой не, просто не отдаде, даже е, един историк не излезна да каже нещо. Един Аз са, журналист. Аз за първи път я виждам тази. Снимка. От един месец. Това се върти по медиите. А, тя е горда със себе си. Ами тези господари, които плащат за това, а, които и да са. А, това се прави, пак казвам, с цел, разваляне на ценностната система на българите. Да кажа, че това е отживелица. За какво са ни? Ми да, да ги изривиме. Тоя паметник да зрим Моя паметник не ни трябва. Левски не ни трябва. Ботев. И тогава какво ще бъдем? Ще бъдем <към> едни животни. Едни животни, скотове, които ще бъдат манипулирани. А, ходим на някаква работа, евентуално, ядем, пием и това е. Не можем да бъдем нация. Това не е нацията mm -hmm. на Ботев и Левски. Аз благодаря за тази информация. Все пак е, Хелоин или Деня на Будителите. Какво Деня да... на Будителите. Спомнете се на първо място, че <към> заради тези хора, още от времето на Кирил и Методий, когато правят първия писмен превод, цялостен yeah. на Библията и това се укрива на, на български език, да тък... стигаме до Ботев и Левски. Ако ги нямаше тези хора, днес ние нямаше да бъдем това, което е с мен, независимо дали ни харесва или не как живеем в нашата държава. Това е аз много ви благодаря. Благодаря ви за гостуването. В най-скоро време ще се видим отново да продължим тези исторически разкази. Благодаря ви, господин Тренев, че отделяте от вашето време за нашите зрители. Споделихте вашите лични виждания по този въпрос и да ви пожелая успех. Продължавам. ви го, защото последно ще кажа. Ние даваме духовността и културата на цяла Европа. И днес трябва да бъдем превърнати в какво? Нека да се замислят за това в този ден на будителите утре. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря и аз.